Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем с днешният епизод, първото нещо, което ще направя е да разкарам тази елха и като цяло коледната украса от къщата. Айде, тези тук неща мога да ги оставя по-малките. Ама, ето тези отвън просто задължително трябва да бъдат разкарани. Коледа мина отдавна. Окей. Да, преди да започнем с основното, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че утре вечер, най-вероятно в 20.00 съм на живо в Facebook страницата ми, линк към която ще откриете долу в описанието. Разбира се, ако ви трябва да отзъпки в OZOMG, може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22. Сега да видим какво ще правим днес. На луксозното имаме тази най-високата сграда, тези малки блокчета и тази къща. Но да не забравим, че от предният път все още има за китайската нова година ето тази така високотехнологична къща. И на нас идеята ни беше да вземем тази и след това да сравним коя от трите е най-яка и да си я оставим за нас. Гледам тази тук, май ще бъде наистина доста добре. Нека видим. Така, виждам отляво и отдясно. И Cybertruck-а. С него мога да се прибера вкъщи. Интересно. Този път сме на първият етаж. Къща е разделена на две. Много интересно. Уля-ля! Това по-скоро е като допълнителна барлога, която стоят топ секретни неща. Чакайте само да не продам картините. Оле-ле! Тук е леш! Ама буквално е леш! Погледнете само! Кочина! Пълна! Хо-хо-хо-хо! Обаче бюрото е обзаведено по възможно най-бруталния начин. Погледнете само. Само като разкарам бокуците, то вече горе-долу стаята се оформя. Опаля. Да, то я изчистихме. И като включим всичко това, този монитор защо не ми дава да го включа? Много гадно. What the hell? В смисъл, това изглежда като 100 от 100. Хакерско убежище. Само трябва да подредим малко. Тези картини са си добре. Могат да се сложат още няколко неща. Но нека преди това видим и другата част, която е по-голямата. Моля! Бум! Пускаме осветлението и тук дори има и кръв. Според мен някой се е къртил много здраво. Ле-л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 е. Погледнете само кухнята. Дори кухнята е хай-тек. Тостерчето от бъдещето. Е, това ми е любимо. В смисъл, никой не може да го бие това нещо. Мивка с LED светлини. Ама такива не съм виждал до сега. Майко мила. Добре. Тази гледка, леле! Това е много добре. Това мога да го разкъртя! Замина. И? Какво изкарах от него? Нищо. Я да видим вторият етаж. Още едно хакерско убежище, на което обаче мониторите са много зле. Това мога да го включа да се върти. Уха! Тук има малко повече работа. Дайте да включим тези картини. Опала. Ехе. Добре. И това е много яко. Добре. Да вадим парцала и да забършим. Леле, тези столове едва ли ще са удобни. То това направо седиш върху желязо. Ужас. Така, оле-ле. Тези тръби не са ли могли да ги скрият в куфърчета нещо? А мога...
Виждам също, о, не, много бучи. Тук долу виждам бокуци. Красота. Само не знам защо лампите в различните помещения не светят за останалите. А тук сега главно са бокуци, които трябва да събера. Леле, отново книги. Не. Това ще бъде продадено. Бутилки след светлини, супер. Тези кенчета идват насам. Охо. Е, сами се допи Red Bull. Срамота. А, тези са общи. Добре. Ще ги нареди ето тук набързо. Чиниче, ако бяха една по една, не, никакъв шанс. Трябва ми нещо по-малко. Това вече не мога да се събере, така че тези ги продавам останалите. Готово. Чакайте да махна това, за да не продам нещо без да искам. Значи всичко друго има LED светлини, но не и тази игра. Супер. Опаля, тук да махнем този мухъл или каквото е там. Всъщност тук има... Оу! Туалетна? Наистина не се бях замислил защо няма туалетна, но ето че има. Когато дори и кърпите за бърсане имат LED светлини, това не знам колко е удачно. Някой ще се изпържи според мен. Тук някъде в някой ъгъл, добре, изчисти го. Е, сериозно ли такъв стар кенев са сложили? Ужас. Ама сега ако го махна, то пък нито един друг няма да си пасне. Тук на стената, това петно не знам как не съм го видял. Олеле, олеле, олеле. Ама тук горе май, след някой ден пак ще отима мухъл. Добре, къщата на първият етаж е на 100% изчистена. Се качим на вторият, ето така. Опаля, тук имаме и килер. Мале, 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 само колко бокуци виждам обаче. А това не е килер! What? Ето това е килер. С стол. Леле. Определено този стол не ни трябва тук. А по-скоро е за малко гардеробче. Чакай малко. О, не. Не ми казвай, че това е телевизор. Това е телевизор. Дори и с стола, как може човек да го гледа? Той трябва да си щупи врата. Ужас. Не, не, това си става килер. За каквото е предназначено. Ето го леглото, бе, аз не съм го видял. Той е толкова малко. Определено тази къща ми харесва. И често казано, не ми се иска да продавам нито една от всичките такива, които имам. Тази тук дори разпределението ѝ е готово. Той напредната беше. Това е брутално, тези LED светлини. Преди къщите ги правеха повече ти да обзавеждаш. А сега тези по-новите ги пускат готови направо. Но мога да кажа, че наистина много добре изглеждат. Сега това мръсно, елай разбери къде е. Изчистих го. Така. Тук имам още някъде някакво петно. Аха, на земята. И ето тук. Това е от спарцала. Сега имаме да съберем малко бокуци. Тези изпити кенчета, това, този лаптоп го включвам, това включвам. Цак, так. Само не знам защо това не мога. И някъде тук... Виждам боклука, не, ето тук е. Това не мога да го взема обаче. Добре, не съм много сигурен колко от нещата ще мога да ги подобря. Я да видим за един по-високотехнологичен гардероб. И честно казано не пречи да сложи обикновен. Тези са за кухня и за хол. А дали има такива високи? О, има и в друг цвят тостерче. Майко мила, колко много предмети са добавили, просто погледнете. Това е безкрайно. Ако някой желая, може да се лута тук цял ден. Това, което аз си представям, е един ето такъв отворен гардероб. Стига да се събере обаче. Ага, неп. Само няма да се събере, това е твърде малко. Ами, само едно такова. Добре, само едно такова ще се събере. Само че отзад имаме контакт.
Той може да бъде преместен. Ето тук. То като цяло даже не ни трябва този контакт. За какво ни е? Ето така. Това по-скоро ще си го вкарам в стаята. Не. То пък е по-голямо от останалите, значи го махам. И да, по-добре да е такъв гардероб, подколкото това, което беше преди. Напълно безмислено. Опала. Ето така, отваря си. Супер! Тук имаме телевизори. Това по принцип трябва да бъде от външната страна на сградата, а не вътре. Много странно. Тази ламарина може съвсем лесно да бъде премахната и да бъде сложено едно нормално огледало. Разбира се, ще се радвам, ако има такова високотехнологично, но малко ме съмнява. По-скоро си представяме до това. Понеже и то свети, горкото. Леглото ми е в розово. Найс! Може да си сложа едно USB хъпче. Ето тук. До този лаптоп. Едно старо Nintendo. Само че се чуя дали тук да го събера някъде. Или в другия офис. Защото то е малко по-хакерски, ама не. То Nintendo-то е за домашни потреби. Така че твърде много вестници има. Сега, знам, че са яки и светят, ама... Ето така. Нека включим и тази лампа. Един 3D принтер мога да сложа някъде. Това би била една страхотна идея. Само, че къде да го събера? Добре, това вече може и да се наложи да го сложа в офиса. Още едно Nintendo, но по-ново. Така, тук. Една камера. Което ми напомня, че скоро ще си правя нови снимки за Instagram профила ми, така че ако не сте ме последвали там, може да отидете и да го направите. Това не ми го отчита като бокуци, много странно. Все пак аз ще го разкарам, изобщо не го бях видял. Едни висячи кабели да взема да се обесия на тях. Така. Тук това ми е странно, но... Добре се вписват нещата. What? Тази светлина не я бях забелязал. Тук с тези тухли стои много яко. То честно казано, тук мисля, че няма какво повече да се допълни. Освен едно единствено нещо, което се сещам. И то е един PlayStation 5. Който обаче даже не знам дали ще седи добре. По-скоро не. Защо ги направиха да висят така нагоре? Аз пък го купих без дискам. Не, ще го продам. Ако имаше четворка, бих я сложил, ама с петица ми стои много странно. Така, да отидем в другата част. Само не знам защо е така с улицата. Охо, тук даже имаме онзи компютър там, където е. Аз хубаво тук ще слагам принтер, обаче ще се наложи да го сложа ето тук някъде на земята. Даже да не е само един, мога да купя няколко принтера. Така или иначе това е само офис и няма да стоя често тук. Ето така. За мима мога да взема един Амогус. Ето тук долу. Накъде без него. И то често казано тук в този офис той е толкова натъпкан, че не знам какво друго бих могъл да сложа. За сега остава само да сравним апартаментите и да ми кажете според вас кой е по-хубав. Честно казано, аз си мисля да запазя и двата, тъй като все още разполагам с доста пари. 800 000. Ще е добре да направя някоя друга мисия извън клиповете, за да натрупам още малко оборот. И ще бъде хубаво в следващия епизод не да купувам нова къща, а да довърша онази, която бях започнал и исках да се пренеса в нея. Така че до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.